Този поздрав е направен от Методи Калашника от Перник, от цялото му сърце с обич без край. За неговото скъпоценно семейство, за хората, които са неговият живот и неговият рай. За неговата любима жена Гюл, живота му, неговата гордост, неговата сила, неговата усмивка, любовта, която го прави щастлив всеки ден. Гюл, ти си моето слънце, ти си моят свят, моята съдба. До теб ще бъда винаги, с любов до края на света. А моите 5 момчета, моите шампиони, моята чест: Влади, Юлиян, Дамян, Алекси, Сабрин, вие сте най-големият ми успех. Влади, силен и смел, Юлиян с добро сърце, Дамян, винаги напред, Алекс, усмивката на дома, Сабрин, най-малкият шампион, но с огромно сърце и големи мечти. Вие сте моята кръв, моето име и моята гордост. Заради вас се боря всеки ден, заради вас никога не се отказвам. Гюл, ти си любовта на живота ми, ти си моята опора и моята съдба. Без теб светът не е същият, с теб всичко е любов и светлина. Влади, Юлиян, Дамян, Алекси, Сабрин, шампиони мои, нека Господ ви пази, нека щастието винаги бъде с вас. Нека домът ни бъде пълен със смях, със здраве, любов и благословия. Нека винаги бъдем едно семейство, което никога не се разделя. Колкото и трудности да идват, ние ще вървим рамо до рамо. Заедно сме силни, заедно можем всичко. Моята жена е моята гордост, моите деца са моето богатство. Няма по-голямо щастие от това да виждам усмивките по лицата ви. Този поздрав остава завинаги като символ на любовта ни от Методи Калашника. За неговата любима Гюл, за неговите 5 шампиони: Влади, Юлиян, Дамян, Алекси, Сабрин. Обичам ви повече от всичко на света. Вие сте моя живот, моята сила, моята гордост и моето бъдеще. Нека Бог винаги ни закриля, Да ни дарява със здраве, щастие и безкрайна любов. Нашето семейство е най-голямото богатство. и така ще бъде завинаги.